Медицински и окултни правила. Том 3. 1936-1937 година. Втора част. Топлите бани са за предпочитане. Сребро се намира и в човешката кръв, и в човешката мисъл, и на слънцето, и във въздуха, във водата, на луната и на звездите. Почти навсякъде, но в различни количества. Като добри проводници на топлината и на електричеството, златото и среброто могат да се използват като много добри лечебни средства. Среброто чисти, а златото се взема като емблема на живота. Те са помощници на човека, а не да се вземат за кумири. Без хляб няма живот. Неврастенията не е нищо друго, освен дерайлиране от правия път на живота. Също се дължи и на прекомерния стремеж към бързо, преждевременно развитие. Всеки ден при изгрева на слънцето пожелайте да имате любов в сърцето си и истина в ума си. Да посрещате слънцето значи да посрещате Божия дух. За да придобие руменина на лицето си, човек трябва да си представи червения цвят в въображението си, да се свърже с всички тонове на червената краска. Докато човек не придобие правилно червения цвят, ще бъде изложен на ред болезнени състояния. Ако не възприеме правилно портокаления цвят, ще изгуби индивидуалното си развитие. Ако изгубите зеления, ще се спре растението му. Жълтия ще се спре умственото развитие. Синия ще се изражда в религиозно отношение. Виолетовия ще почне постепенно да губи силата на волята си. Щом нещата се озарят от Божията любов и от Божествената светлина, всичките неща стават красиви. Когато пости, човек трябва да добие хубави черти на лицето си. В слюнката на Христа имаше такова вещество, което можеше да отваря очите на слепи. В слюнката и езика на хората има такова вещество, което, освен че не отваря очите на слепия, но още повече ги затваря. Среброто е в сила да трансформира известни разстройства в човешкия организъм, а златото дава направление на човешкия живот. Имам предвид първичното злато, което е излязло заедно с първия лъч на светлината. С него може да се лекувате по хомеопатичен начин. Вземете 1 грам злато чисто, самородно, турете го в 10 грама вода и оставете да стои няколко дни на слънце. Щом сте неразположени или затруднени, вземете 10 капки от тази вода и неразположението ще мине. Ако сте скарани с някого, ако сте болни, направете същото. Магията е знание, разбиране на елементите в техния първичен вид, а не в сегашното им състояние. Любовта е първичният елемент, от който са произлезли всички останали, на брой повече от милиард, а не както съвременните химици казват около 90. Лошият живот на хората и лошите им мисли тук на планината развалят времето. Планината е единственото място, където хората могат да разберат какво нещо е чистотата. Тя ги гони лошите мисли с грамотевици и бури и така се освобождава от тях. За сега само здрави посещават планините, но ще дойде ден, когато и болните ще могат да излизат с автомобили, аероплани и така нататък. Никога не обличайте нови дрехи върху стари. Хората грешат, като не спазват това правило. Обезсърчението, съмнението, недоволството, гневът, тъгата не са ваши, те са от дяволски произход. Всяка дума съдържа в себе си взривни елементи, каквито има и в химията. Ако не знае свойствата им, човек може да си причини големи пакости. В това отношение магията е опасна наука. Има думи в магията, които съдържат магическа, динамическа сила в себе си. Не знае ли кога и как да ги употребява и къде,
човек може да причини ред злини както на себе си, така и на окружаващите. Затова изучавайте ония науки, които повдигат човека и не му причиняват пакости. Хората са слаби и болни, защото са изгубили силата на духа си. Недоволството е нечистота, прах, която се полепва на съзнанието и го дразни. За да се освободи от нечистотиите на физическото, на духовното и астралното си тяло, както и на съзнанието си, човек трябва постоянно да се мие. За тази цел ще си послужи с видима и с невидима вода. Видите ли, че кожата ви се е малко посбръчкала, вземете чиста планинска вода и се измийте с нея. Ако очите ви са се замрежили и не виждате, приемете повече светлина. Ако сърцето ви е изстинало, запалете малко вашия огън да се стопли сърцето ви. Любовта подмладява и обновява, затова всеки я търси. Когато любовта проникне в сърцето на човека, тя засилва неговите жлези и той се подмладява. Не е нужно да му присаждат жлези, за да се подмлади. Престане ли човек да обича, жлезите се атрофират. Затова обичайте хората, растенията, животните, радвайте се на всичко и на всички. Така се активизират жлезите. Тялото на човека остарява, но душата му никога. Тя е от друга еволюция. Искате ли да се подмладите, направете следния опит. Ако сте на 50-60 години, всяка вечер, като си лягате, кажете в себе си, че утре ще бъдете с 5 години по-млад, отколкото сте днес. Правете този опит цяла седмица, после ще увеличавате годините, докато стигне до 25 години, с толкова да се подмладите. За онзи, който вярва, това е напълно възможно. Човек трябва да пази своя вътрешен мир, от нищо да не се дразни. Че изгубил нещо, че му казали обидна дума, той не трябва да се смущава. Вътрешният мир на човека струва много, много повече от всичките външни материални загуби. Когато човек е здрав по ум, по сърце и тяло, от него се излъчват три вида ухание. Докато не обича истината, човек не може да бъде здрав. За здравето на сърцето се препоръчва любов. Тя е единствената, която може да уравновеси състоянията на сърцето. Благословени са целувките на слънцето. Те лекуват. Христос излекува много прокажени, защото имаше любов в себе си и не се страхуваше от зараза. Всяко влюбване причинява известна аномалия в организма, в чувствата, мислите. Аномалиите причиняват болесни състояния и страдания. Билките са създадени, за да се лекуват хората с тях. Всичко, което Бог е създал, крие в себе си някакво благо, което може да се използва. Ако задържиш дълго време храна в стомаха си, ще заболееш. Ако задържиш дълго време светлина в очите, ще ги повредиш. Ако задържиш в сърцето си дълго време топлина, и то ще се повреди. Дойде ли любовта в тебе, не я задържи за дълго време. Остави я да мине и замине. Благодарете за всичко, което имате в момента. Не желайте повече. Може да носите лятно време копринени дрехи, но не изцяло да сте в коприна. Тя държи хладно и действа дисциплиниращо. Дава сдържаност, но памук и лен е още по-добре да се носи. Вълната стои по-високо от коприната. Като дъвчете съкъс, чистите несъзнателно зъбите си, а едновременно с това приижда повече кръв във венците и така зъбите се хранят и засилват. За да бъдете красиви и да не остарявате, носете някакъв висок идеал в душите си.
Студени компреси и душове са за силни хора, на които кръвообращението е правилно. Слабите, ако си го позволят, скъпо ще платят. Резките промени на температурата, гореща баня, после студен душ, е вредно. Скъпоценният камък разлага светлината по особен начин. На тази светлина всеки може да се лекува. Затова добре е човек да носи златни пръстени с скъпоценни камъни. Не всички камъни действат благотворно върху човешкия организъм и не всеки камък действа лечебно на всички хора. Има такива камъни, на които трептенията на организма на даден човек не се съгласуват с трептенията на камъка, поради което произвежда дисхармония. Радият действа благотворно на известни хора, на други не. Който работи или се лекува с радии, трябва да се нагоди към неговите трептения. Скъпоценният камък пречупва правилно светлината, съвършено различно от обикновения камък или стъкло. Ако насочите скъпоценния камък към една рана, светлината, която той пречупва, ще излекува раната. Ученият пречупва по особен начин светлината на слънцето със своя ум и може да лекува с тази светлина. Обикновеният човек слабо пречупва светлината и затова не може да помогне на ближния си, нито на себе си. Висока култура се иска от човека, за да се подмлади моментално. Човек е изгубил първоначалната си топлина, която е необходимо условие за подмладяване. Тя представлява особен род динамическа топлина, причина за нов живот, топлина на духа. Роденият от вода и дух е нов човек. Да се подмлади човек, това значи коренно да се преобрази умът и сърцето. Невъзможно е да подмладиш тялото си, ако предварително не си подмладил ума и сърцето си. Един от начините за подмладяването на ума и сърцето е заниманието и работата със Словото Божие. Днес хората страдат и боледуват, защото много връзки ги държат за земята. Ако погледнете човека с окото на ясновидица, ще забележите, че той е обвързан от главата до краката с хиляди нишки, някои единични, някои двойни. Пожелая ли да се издигне нагоре, веднага нишките го дърпат надолу. Всяко тегляне му причинява болка, затова трябва да се намери опитен, вещ лекар, който да знае как да прерязва тия нишки. Новият живот, чисти мисли и чисти чувства и постъпки има за цел да спре условията за ферментация. Новата хигиена, хигиената на любовта, ще премахне условията за ферментацията. Обидата, която преживявате, се отразява на черния дроб като горчиво чувство, което не можете лесно да превъзмогнете. Доброто или лошо състояние на черния дроб се отразява върху чувствата, също чувствата се отразяват върху здравословното състояние на черния дроб. Ако той не работи добре, човек е нервен, лесно се сърди и гневи. Каже ли някой, че не му се яде, че никого не може да търпи, че с никого не може да се разбира, че никому не вярва и в Бога не вярва, за всичко е виновен черният дроб. Той е малък орган, но играе много важна роля, има грамадно влияние върху психиката на човека. Чрез чувствата човек е свързан с астралния свят, т.е. с духовното си тяло. Астралният свят се състои от две области – ниша и висша според чувствата, които биват ниши и висши. По състояние този свят е течен, подобен на водата. На земята човек живее и с умственото, и с причинното си тяло. Те са свързани с по-високи светове от физическия и астралния. Всяко тяло е съставено от специфична материя и извършва специална служба. Всеки орган на физическото тяло е свързан с един от четирите свята. Черният дроб е свързан с астралния свят. Той регулира нишите чувства у човека, той поглъща отровите на организма и ги трансформира. Ако се разстрои,
Отровите се разнасят по целия организъм и човек умира. Между черния дроб и жлъчката съществува тясна връзка. Ако тази връзка се наруши, животът е в опасност. Понеже черният дроб е свързан с същества от нисшия астрален свят, те започват да влияят на човека и му нашепват друга философия – на отчаяние, мисли за самоубийство и така нататък. Тези същества са пролетариите в живота, които търсят лек начин на живот. Те са силни тези същества, но неорганизирани. Те гледат на богатите като на изедници и се настройват срещу тях. Няма по-опасни хора от неорганизираните. Попаднете ли в едно мъчително състояние на духа, ще знаете, че сте в областта на неорганизираната материя. В това отношение англичаните могат да се похвалят с добре организиран черен дроб и добре организирани чувства. Неврастенията се дължи на разстройство на черния дроб. Вие мислите криво и се гневите, защото черният дроб е разстроен. Обърни се към Господа с молба да ти даде повече знания и светлина да оправиш черния си дроб. Нисшите чувства влияят на черния дроб, както термитите, които изяждат всичко. Кажеш ли, че не можеш да се примириш с хората, ти не си организирал черния си дроб. Да вярваш в Бога, това значи да имаш добре организиран черен дроб, добре организиран ум, сърце и душа. Вярата е сила, потребна за организиране на черния дроб. Тежко болен си, но ако имаш желание да живееш и се молиш искрено на Бога да ти даде живот и здраве, за да изпълняваш волята му, ще оздравееш. Хора, които имат по-тесни и дълги носове, повече мислят. Сприхавостта и нервността се дължат на излишна умствена енергия, която се натрупва на носа, а тази умствена енергия разстройва нервната система. Не претоварвайте мисълта си с излишни грижи. Несмляната храна се наслагва във вид на утайки около ставите, както и в капилярните съдове. Тази е причината за заболяване на човека от ставен ревматизъм. Бързото хранене е причина за заболяване от още много други неща. Колкото по-дълго време се дъвче една храна и се задържа в устата, толкова по-лесно се всмукват част от хранителните вещества и от праната. Така те отиват направо в нервната система. Ония сокове, които не се всмукват в устата, отиват направо в стомаха, дето става пълно смилане. Събудите ли се посред нощ и не ви се спи, станете веднага. В сънно състояние въпросите не се решават. Сънят е почивка, минаване от едно състояние в друго. Всяка груба дума се отразява вредно върху нервната система. Както каруцата разтърсва човека, така и трептенията на грубите думи, на отрицателните мисли и чувства произвеждат сътресения на нервната система. Мекотата подобрява живота. Тя е здравословно състояние. Ящи дини, които са изложени на юг, за да видите разликата между тях и тези, които са изложени при растението и зреенето на север, запад или изток. Яще само горната част на динята, а не и долната, тази, която е лежала на земята. Лъжата е една от причините за преждевременното остаряване на човека. Който лъже, че е болен от нещо, непременно ще се разболее действително. Съзнанието трябва да е будно, да не се поддава на лъжата. Направиш една погрешка, не се извинявай, но я поправи. Лъжата спира твоето развитие. Свинското месо е най-нечистото нещо. Болен си, но за да оздравееш, обратно ще мислиш и ще казваш: здрав съм. Сълзите са благословение за човека. Те смекчават малко почвата на градината му.
те мият очите. След плач човек вижда по-ясно. Хубаво е да си поплаче човек най-малко 10 минути, не повече. Не с часове да реве. Стар си, очите ти отслабнали, кръстът те боли, краката не те държат, не можеш да спиш. Това са остатъци от твоя минал живот. Очите отслабват, когато човек не прави нужните упражнения. Правилно е, когато искаш да видиш нещо, да не въртиш главата си и врата си на една или друга страна, но да движиш само очите си нагоре, надолу, наляво и надясно, бавно, спокойно. От леност очите отслабват. Мнозина от вас не знаят и слънцето как да го гледат. Те се вторачват в него и очакват да получат нужната енергия. Слънчевата енергия трябва да мине през няколко вуала, за да даде резултат. Когато си се простудил, разтрий гърба си, за да подобриш кръвообращението, да разшириш капилярните съдове. Ако усетиш, че имаш температура, веднага ще вземеш мерки. И ако е ниска, за да се възстанови нормалното положение. Когато човек изпитва ограничение или стеснение в чувствата си, в организма пак настава известна аномалия. Апетитът е лакомия. Човек може да яде и 10 пъти на ден и пак да е гладен. Това не е нормално. Ако някой страда от стомах, колкото и малко храна да приема, част от нея не може да се смели и се натрупва във вид на полуорганично вещество около ставите, около прешлените на гръбначния стълб и причинява ревматизъм и други подобни на ревматизма болести. Болите главата. Ще изпиеш 2-3 чаши гореща вода на глътки, ще вземеш рециново масло, ще изчистиш стомаха си, ще направиш една топла баня и ще си легнеш. Във водата малко ще стоиш. Може да те боли глава, ако няма достатъчно кръв в нея. В главата не трябва да има много кръв, но не и малко, а толкова, колкото е нужно. Всяка дреха е проводник на известна енергия. Човек трябва да знае каква и колко енергия му е нужна и чрез каква дреха може да си я достави. За да се развие ларингсът, човек трябва да знае как да изпраща кръв на този мускул от музикалния център, който е отстрани на веждите. Кръвта трябва да слезе в ларингса. При хълцането ще изпиеш 2-3 чаши гореща вода или ще дишаш дълбоко. Хълцането се предизвиква от едно малко повдигане на диафрагмата, която е покрив на стомаха, и когато покривът се вдигне високо, подът трябва да се свали малко по-долу. Човек хълца и когато не мисли право. Не давай на лицето си сърдит и недоволен израз. Не се обличай нехайно. От дребни неща на глед човек остарява преждевременно. Бог е в главата ви, в мозъка. Вярата е в дробовете, а надеждата в стомаха. Мозъкът, дробовете и стомахът са трите възприемателни органи на физическия свят. Чрез тях човек може да влезе във връзка с Божествения свят. Как ще покажеш, че любиш Бога? Ще отидеш в някой дом, където има умряло дете, ще се обърнеш към Бога, към духа на детето и ще му кажеш да се върне към родителите си. Едно към едно, ако наистина имаш любов към Бога, детето ще се върне на земята. Чистият пшеничен хляб има повече хранителни вещества, отколкото другите храни. Ако употребяваш храна, която не обичаш, не можеш да се ползваш от нея. Всяка храна крие в себе си живот, който може да се използва само ако обичаш тази храна. Не мисли, че храната в нас е силата. Ако обичаш живота, който е скрит в храната, всички клетки ще се отворят за него и ще го приемат.
Ако не обичаш известна храна, ти не обичаш и живота в нея. Тя ще влезе и излезе от клетките ти, без да приемат те живота, който се съдържа в нея. Това значи да ядеш, без да се ползваш от храната, която приемаш. Понеже чистият въздух е наситен с прана и светлина, човек, като диша, приема тези два елемента, необходими за кръвта. Истината и благостта внасят в човека вътрешна сила, мир и спокойствие. Те продължават човешкия живот. Да мисли човек, че по механически път може да се подмлади и продължи живота си, е заблуждение. Китайците от преди хиляди години лекуват туберкулозата с поповото прасе. Вземат 4-5 попови прасета, изсушават ги, щукват ги на прах и този прах се разбърква в 100 грама мед. В поповото прасе се съдържат такива вещества, които действат разрушително върху бацилите на туберкулозата. Изсушаването на поповото прасе става на слънце. Който е твърд и груб по характер, да свири или да слуша Шопен. Който е изгубил смисъла на живота, да слуша Бах. Който не чете и не обича да мисли, да слуша Бетовен. Който не обича поезията, да слуша Моцарт. Докато не се научите свободно да излизате от тялото си и да се връщате, всякога ще бъдете инвалиди. Съботата е ден на Бога. В събота човек няма да мисли за себе си, за болките си, за облеклото си, няма да пере. В събота ще мисли за красиви и велики неща, ще прави добро. Голямата алчност разваля ухото, изопачава го. Най-хубавите работи чрез ухото ги хващаме. Сяденето вие поддържате треската. Тресе ли ви никакво ядене? Ще постите няколко дни. Всяка дума, всеки жест, всяко движение да е красиво, отмерено. Какво има да се плашиш там, гдето е Бог? Страхът винаги проистича от дявола. Като се подиграваш за някакъв недостатък на другите, след време ще го придобиеш този недостатък. Като разправяш това, онова, ти се осъкатяваш. Не дръж човешките недостатъци в своя ум. Дръж божественото в себе си, в своето съзнание. Жената трябва да знае да готви хубаво и да се облича хубаво. Под хубаво обличане разбирам да изпъкне лицето, а не дрехата. Дрехата да е свободна, да пада гъвкаво, да не затруднява движенията, да е чиста, подбрана под цвят, така че лицето да изпъкне. Всяка жена да си шие сама дрехата и то с игла, а не на машина, ръчно да шие. Имате ли нечиста кръв, бацилите на охтиката веднага се настаняват у вас, нападат дробовете и тогава мъчно могат да се изкарат навън. Един охтичав, ако пее 1-2 години хармония, ще изблъска всички микроби навън. Разширение да стане. Охтичавите са много свити и лъжливи в себе си. Докато болният признава, че е болен и не пее, мъчно ще оздравее. Всяка една погрешка, която е открита пред вашето съзнание, пред вашия ум, сърце и душа, ще може да се справите с нея. Ако я скриете, ще си създадете едно зло. Не крийте погрешките, но ги изправяйте. Ще се спрете пред едно лошо състояние и ще пеете хармония. Така ще го изгоните. Изисква се много голямо знание, за да се справим с тия животински отрицателни черти на цялото животинско царство, които функционират у нас. Има ред методи за трансформиране на тези енергии. Трябва да ги изучаваме.
За да имате чиста кръв, основата на здравето, трябва да ядете много чиста храна и да имате чисти мисли и чисти желания. Почти всички болести се дължат на един по-ниш живот – на микроби. И външните болести са резултат на тези микроби. Ако имаш чиста кръв и няма храна за тези микроби, те няма да дойдат. Музиката облагородява хората, смекчава времето, смекчава и нравите на хората. На дявола, като му свириш, омеква. Всеки един певец или музикант е проводник на божествените енергии, на възвишеното. Божественото през тях минава. Светия с чорбица не се става. И с проста храница не се става. Светията е човек, който мисли. Той има такава наука, че гори. Той цял гори и не изгаря. Тялото му свети. Почти всички болести във вашия организъм се дължат на неправилното ядене. Ревматизмът се явява вследствие събирането на нечистотии, на отайки по ставите. Брашното старо, маслото старо, хлябът недопечен, бързо ядете, не дъвчите храната, безпокоите се, когато се храните, за какво ли не мислите и искате да сте здрави. Ревматизмът е плод на нашето непослушание. Главоболието, коремоболието, ревматизмът – това са все удари на природата. Като уважавате другите, уважавате себе си. Като познавате другите хора, познавате и себе си. Всички вие съставлявате един организъм на Бога, който се проявява. Всички вие съставлявате едно грамадно тяло, в което Божественият дух работи. Не може да се избавите от това влияние. Бог иска ти да имаш благородно и отзивчиво сърце, да мислиш хубаво. А да постиш, за да угодиш на Бога, това е смешна работа. Ще станеш хилав, слаб, пожълтял, недоволен, съвсем ще загазиш. Ще се упражнявате да движите краката си, дори и много да ви болят. Да не разчитате на бастуна. С бастуна ще се усъкатите. Главата винаги да е в едно положение. Няма да сядате на стол с облегалка, да не разчитате на облегалката. Тялото да е изправено, да не се отпускате. Ще си почивате при изправено тяло, а не облегнати. Ще бъдете господари на своя гръбнак. Ще сядате като ученици изправени. Не си слагайте краката един върху друг, когато сте седнали. Очите отслабват, защото са обездвижени. Обърнете се към Бога, погледнете нагоре, после погледнете към центъра на милосърдието, после погледнете към центъра на съвестта, към сърцето, дробовете, стомаха, към пръстите, гръбнака, към всичко, което Господ ви е дал. Много от напрегнатите състояния се дължат на очите, които не се движат както трябва. Не може да обуздавате вашата низша природа, ако не мислите. Никога не произнасяйте една лоша дума, за да не усъкатите езика си. Каквато и лоша дума да кажете на някого, ще знаете, че ще се върне към вас, ще се отпечата във вашия мозък и органически ще остане във вас. Вие не можете да се освободите от нея. Ангелите са красиви, пластични, подвижни. В тях няма нищо в покой, всичко е в движение. А при хората как е? Тръгнал някой, навел се, изкривил се, отпуснал се, едвам си влачи краката. Гледаш, друг се намръщил, разгневил се. Защо? Каква е причината? Причината е дяволът.
Плоският глас се е образувал от болестите, от страданията, от незгодите, от сиромашията. Човек, който е закъсал от всякъде, той има плосък глас. Започнат ли да се оправят работите, гласът му започва да става обол. Уния хора, които са обичани, имат музикален глас. Облият глас е магнетичен. Носи нещо хубаво в себе си. Ще съсредоточите мисълта си върху тези мускулчета, които образуват гласа. Ще пипнете гърлото, ще го помилвате, ще благодарите на Господа. Благодаря ти, Господи, за гърлото, което си ми дал. Искам то да се развие, да имам хубав музикален глас. Магическа сила има гласът. Пророците, адептите са били музикални. Всички са пели. Имате хрема, боли ви гърло. Попейте си. Хремата е процес на чистене. Не си мъжете носа с нищо. Никога не си мъжете носа с глицерин. Хремата и треската природата ги дава за полза. Има болести, които не се поддават на никакви лекарства. Треската сварява бацилите. Треската понякога лекува някои болести. Онова, което хвърля известна тъмнина, известно неразположение, може да се премахне чрез звук и песен. Ще си попеете, ще си направите после една водна баня или екскурзия до някъде. Ще употребявате вашия глас като едно средство за лекуване. Щом дойде облият глас, ще влезете в хармония с хората. Тогава магнетическата сила на всичките хора ще започне да циркулира във връзка с заобикалящата го среда. Всяка болест лесно се лекува. Светлината е потребна за растежа, за развитието на вашето тяло. Без вътрешна светлина и външната е безполезна. Външната светлина е механическа. Има една светлина, в която нашият организъм расте. Има една светлина, при която мозъкът расте. Има една светлина, при която сърцето расте. Има една светлина, при която нервите растат. Ако тази светлина, съответстваща на нервите, не дойде, нервите започват да повяхват. Щом се отдалечите от светлината и от вътрешната светлина, организмът ви започва да боледува. Често се атакуват очите, ушите, гърлото. Гласът, ако не се упражнява, загрубява. Седнете някога и си прочетете нещо на глас. Вслушвайте се в четенето, сам преценявайте. И като пеете, вслушвайте се. Едно упражнение за очите. Поставете дланите си на очите. Накъдето и да сте обърнати, ще бъдете свободни. На физическото поле изток е отпред, запад отзад, север отляво, юг отдясно. Накъдето и да се обърне вашето лице, то е изток. Не се смущавайте, че така, както сте обърнати, на някого може да е изток, вашият изток, а на друг да е запад. Погледнете веднъж нагоре и няма да мигате и ще броите до 5. Очите в хоризонтално положение. То е и основното положение. Пак очите нагоре, ще броите до 5. После очите надолу, под хоризонта. Няма да мигате, ще броите до 5. Всичко 3 пъти нагоре и 3 пъти надолу. После 3 пъти наляво, ще броите до 5, 3 пъти надясно. Същото се повтаря. Упражнението да става бавно. С това елементарно упражнение ще си служите, за да укрепите очните мускули. Мускулите трябва да се движат, да не губят своята пластичност. Голяма част от болестите се дължат на това, че прекомерно се упражняват само някои мускули. Има един голям мускул, който покрива стомаха и е под дробовете – диафрагмата. Тази диафрагма се повдига и при големите скърби, и при големите радости. Явява се хълцане или някаква тежест.
ще дишате дълбоко, за да дойде този мускул в нормално положение. А някой път и като ядете много, диафрагмата се вдига. По-малко ще ядете и повече ще дишате, за да си е на мястото този мускул. Като контролирате вашите мускули, най-малко 75% от неприятностите ще ликвидирате. Устата ще си миете постоянно, за да не давате възможно да се образуват отрови по каналите. Устата и ръцете винаги да са чисти. Според мен добрият човек има изящни крака. Той никога не се уморява, вечно е на крак, върви. Светия куц не може да бъде. Имате цирей, веднага да се освободите от него. Имате петно на кожата, да се освободите от него. Станали сте сух, трябва да се освободите от сухотата. Станали сте тлъст, трябва да се освободите от тлъстината. Сухотата и пълнотата са две крайности и двете са болезнени състояния. На пълната кола посред пътя ще се счупят осите, а сухият кон насред път може да остави колата. Всичко онова, което имаш, трябва да бъде фино, добре изтъкано, с най-хубави нишки, които да не се късат. Най-фините, но здрави нишки. Изгубването на топлината е болезнено състояние. Изгубите ли светлината, умът потъмнява. Явяват се нервните болести. Малкото топлина причинява органните болести, а малкото светлина – нервните. Малко любов възприемате, малко живот имате. За да турите нервите в нормално състояние, трябва да дойде светлина във вашия ум. Има нервност, която е изявена. Има нервност, която е скрита, но всички нервни хора са от една категория. Ако мускулите на лицето ви са опнати, това показва, че симпатичната нервна система не функционира правилно, значи повече светлина ви трябва. За вашия черен дроб и за вашия жълт цвят ще турите повече топлина, ще се самокритикувате, без да се осъждате. Ще се обърнете най-естествено към Бога, като към най-добрия си приятел и ще поискате помощ. Мислиш ли за две или повече неща едновременно, умът ти се раздвоява и паметта отслабва. Природата не обича разточителността, тя икономисва своите енергии. Онова, което Слънцето може да извърши за вас, никой не може да го извърши. Оставете Бог да влезе у вас и да извърши онова, което никой не може да извърши за вас. Когато нещо си мислите или чувствате, не позволявайте на никого да влиза вътре у вас, да се намесва, нито вие се месете в чуждите мисли и чувства. Щом майката и бащата не са здрави, и децата им ще боледуват. Ако майката и бащата не са умни, и децата им ще бъдат такива. Щом майката и бащата не са добри, и децата им ще бъдат такива. Ако ви боли стомахът, може малко, 2-3 дни да погладувате. Може да сте се карали нещо на жена си или сте хокали някого други го, затова ви боли стомах. Може да сте хокали децата си, слугата си, няма значение. Много сте взискателни към другите, а към себе си не. Ако искате да се лекувате, никога към никого лош поглед да не хвърляте и лоши енергии да не изпращате към никого. С едно хапче, направено от равнец, може да излекуваш много хора, ако са неразположени, но в той хапче аз влагам нещо от себе си и въпреки, че съм го разделил на 30 малки парченца, пак мога да лекувам, защото в това малко хапче аз съм вложил моята мисъл. Иди си, ще оздравееш. Или ще бъдеш здрав.
Това е много хубав метод за лекуване, евтин и ефикасен. Човекът, който е създаден, е още неустроен. Сега усилено се строи новият човек. Казвате за някого: аз 5 пари не давам за него. Не давате 5 пари, защото не мислите. Честолюбив сте, защото не мислите. Груб сте, защото не мислите. Алчен сте, защото не мислите. Не ви вървят работите, защото не мислите. Господ ви е дал толкова богатства, а вие седите отчаян, че някой си не ви обичал. Вие остарявате, защото не пеете. Без музиката не може да се подмладите. Свирите ли или пеете, но мислите за пари, това не е музика. От посветените и адептите на човечеството ще се учите на музика, на чисто пеене. Цветовете са храна. Кръвта на човека не е боядисана, но храна има, съдържание има в нея. И в цветовете, и в музикалните тонове има храна. В музиката има правила, но ако с правила пеете, нищо няма да научите. Без правила ще пеете. Ако през моето сърце минават бури, тия бури ще млъкнат, като повикам Господа на помощ. Като запея, ще утихнат бурите.